сега? Кои сте вие? Защо ходите пеша сега? Ние сме част от хората, които пътуваме абсолютно всеки ден за София. По няколко пъти. Защо сега ходим Сега пеша? вече е невъзможно. Така? Значи пътуването е невъзможно, защото селото не фигурира в транспортната схема на страната или на областта. Нямам още Ние не информация. съществуваме. Просто не съществуваме на картата. До момента въпросът е бил решен по един или друг начин. Решението е отменено. От тук насетне, тук е последната светлина, оттам нататък в тъмнината. Който иска да ходи, който иска да яде, да ходи. Ако не искаш да ядеш и ще умираш от глад, това е положението. Спираш тук. Послание? Моето послание е, искаме да живеем цивилизовано. На 12 км се намираме от центъра на столицата. И на 12. няма с какво да отидем. И няма с какво да отидем до там. Това е абсурд. Няма такъв. И децата не могат да отидат на Няма училище. такъв. Ще глобяват родители, които децата не им ходят на училище. С Или какво да отидат на закъсняват. училище? Просто с какво да отидат на училище. Как да ги пуснем да отидат пеша? Лично аз не съм разрешила на моите деца да учат в София, точно поради тази причина. Те учат в Перник, точно поради тази причина. Ако това не е ограничаване на възможностите и не е някаква дискриминация, здраве му кажи. Но не само те и от Долно Драгичево до Горно Драгичево няма с какво да се преберат от училище. Също няма с какво могат да отидат с пернишката, но няма с какво да се преберат. В 1 часа маршрутката не върши работа, то е едно прекачване. По същия начин от Перник, нали, моите дъщери пътуват с 6 часа от Перник до 8 часа, иначе трябва да се стои в Перник и да се чака маршрутката от Перник. Според вас какво е решението? Решението е да се узакони линията. Това е решението. Ако не, господа депутати, да до ниво с джиповете, където Това не е карат и решение. с мерцедес. Решението е да се узакони тази линия. Да се появиме на картата. Ето тук тия хора, които сме, да се появиме на картата и да влезем в транспортната схема на областта. Това е решението. Тогава вече може да има законен транспорт от тук. Най-голямото село в Перник и да нямаме превоз. И ако иска някой, нали, ако все пак съществуваме за управа ли, за област ли, ако все още съществуваме за тях, нека да се свържат с нас. Кои други села са? Ами, това са всички села около Перник, които са в посока София, от другата страна на Перник. Източната страна. Това е. Значи, поминъка е в София, няма какво да се заблуждаваме. Добре. Това